Здравейте, казвам се Николай Андреев от Явлена, Пловдив и сега ще ви представя един имот на брега на язовир Кърджали. На първия етаж разполагаме с голяма обособена кухня, в която имаме всички необходими уреди за приготвяне на вкусна храна за цялото семейство и нашите гости. Голяма трапезна маса допълва кухненския кът, който е с излаз към страничната тераса. Най-хубавата част от първия етаж е огромния хол, обзаведен комфортно и удобно, за истинска наслада от почивката. Всекидневната е с френски прозорци, зад които имаме огромна тераса с невероятна гледка към язовира. Къщата разполага с допълнителна закрита част и голям двоен гараж. Вече сме на втория етаж, имаме спалня с две легла, родителска спалня и двете с излаз към тераса. Вече сме в мастер бедрума, който има самостоятелен дрешник и голяма баня. Къщите с перфектна локация, ситуирани в най-атрактивната част на язовир Кърджали, непосредствено до Главатарски хан. Ако имота ви е харесал, телефона ми е в описанието. Ние сме Явлена, Пловдив.